Господин Курсачки, как стана така, че започнахте работа в школата на Арсенал и вече 12 години сте там? Ами всичко стана, водех един отбор на аматьорско ниво и собственика на отбора хареса моите методи на работа и резултати, които постига с отбора. И ми препоръча да отида да работя в Арсенал, тогава имаше свободни позиции. Явих се на интервю, харесаха ме и така започна всичко. Какво представляваше интервюто? Ами интервюто първо беше събеседване с главния треньор на академията и после имаше тренировка, която трябва да направиш, нали, с децата от академията, за да може да видят твоите методи на работа и за да вземат решение дали стандарта на военна тренировки се усества на вижданията на Арсенал. Какви са вашите впечатления? Вече доста време сте там. База, условия на работа, методика? Да, всичко е много професионално в една добре развита страна. Голяма конкуренция, всички деца са селектирани, няма случайни деца там. Всяка година принципно има деца, които бъдат освобождавани, има деца, които са привличани, защото футболът е доста динамичен и постоянно е, вече е бизнес предимно. Така че се гледат и се търсят играчи, които в последствие да станат продукти, да могат да бъдат продадени или да бъдат наложени в първи отбор. Плащат ли се месечни такси? Не, не се плащат месечни такси. Даже футболната асоциация на Англия предоставя помощи на клубовете. Горе-долу за категория 1 е около 1 милион паунда на година, която горе-долу покрива голяма част от заплатите на треньорите, да кажем. А колко помощни терена има Арсенал? Ами в момента имаме 4 терена, но базата е разделена на две. Едната база са мъжки отбор с 23 годишните и 18 годишните, а другата част са до 16 години. Там имаме 4 изкуствени терена, 2 терена са малко микс, трева и терен, това са ново поколение. И имаме едно закрито игрище, което е, да кажем, размерите на футбол 9. База за възстановяване? Да, има абсолютно всичко. База за възстановяване, има си даже класни стаи, защото някои футболисти по някой път, ако са се забавили с тяхното ниво на обучение, те си наваксват в тези зали. Ти с кой набор се занимаваш? Ами в момента съм с деца от 9 до 16 години. Добре, каква е разликата, поне твоите наблюдения, защо България последните години буксуват нещата? Всеки говори за развитие на школите, за млади футболисти. На практика ние не можем да произведем един конвертируем, сериозно конвертируем футболист за последните 15 на години. Като изключим поколението на Бербатов, Мартин, Стилян. Ами то въпросът е доста комплексен и са много фактори, които пречат на развитието. Едно от най-големите, може би, неща е уличния футбол, който и в Англия от доста време го няма и там също се забелязва един спад от, да кажем, креативността на играчите. Повече играчите станаха атлети, отколкото, нали, футболисти с такива добри качества. И уличния футбол тук вече от доста време го няма. Вижда се, че при по-старото поколение се играе уличен футбол, но при по-младите го няма. Когато играеш уличния футбол, има любов към играта. И това нещо децата трябва да го научат, че когато играеш, трябва да обичаш играта. Другото, което е, че когато играхме в уличния футбол, нямаше никакви условия. Примерно, играли сме срещу по-големи деца, срещу по-бързи, срещу по-бавни, срещу технически по-добри деца и ти така се учиш. Защото футбола, когато играеш, се развива когнитивно. Нали, това, което и треньорите се опитват да налагат в повечето места, е точно това търсе. Такъв метод на развитие, за да може тези деца, които са по-напред, по-назад, да постоянно да се развиват. И в една игра, когато нямаш определени условия, които да те лимитират, ти гледаш, нали, постоянно да се развиваш и да спечелиш, което е доста важно нещо. Отделно това, нали, говорим за България, основно е технологиите са много назад, нямаме анализатори, нямаме диетолози на добро ниво, да кажем, световни специалисти, кондиционните треньори не мисля, че са на това ниво, което трябва да бъдат. Треньорската школа не съм си имал взимане давно, но според мен и там има доста неща, които би трябвало да се променят, защото вижда се, че футболът не се развива, а това са основните неща. Физическата подготовка, психологическата, техническата, която идва предимно от треньорите. Нали, един треньор, който постоянно е в България и води тренировки тук, той не знае какво се случва извън България. Аз отличен опит го казвам, защото аз съм живял тук 33 години и просто като отидеш в друга страна, абсолютно всичко виждаш какви промени са настъпили, как се развиват нещата. И това е доста полезен опит, който има възможност естествено да отиде в други отбори, да провери как се работи, да си вземе
нужните поуки, за да може да ги вкара в воденето на тренировката и развитието на децата. Ами, какви сте причината от Нефтохимик? Ами, аз за първи път идвам тук, никой не съм бил до сега, нали, едно време съм гледал по телевизията. Виждам, че в момента клуба е в процес на отново на изграждане. Както виждам, имат само един терен футбол 11 за цялата школа, което според мен е абсолютно недостатъчен. Няма как да се търсят най-добри резултати само с един терен, особено за цяла академия. Но ако има добра организация, ако всичките треньори, методисти, директори гледат в една насока, имат поставени реалистични цели, искат да има развитие, предполагам, че нещата ще се получат, защото Нефтохимик е отбор с история и това нещо повечето отбори го нямат, нали, особено от новите отбори. Това е един голям фактор, защото техните родители и тяхните родители те са били фенове на Нефтохимик, те си обичат отбора, обичат си града, така че ако тази любов се предаде на децата и треньорите работят здраво, предполагам, че ще има резултати и отбор ще се върне пак в където му е място. Какво ви донесе досега с Стефан Шварц? Ами, Кирил Евтимов ни запозна. Нали, при това не сме се познавали с Стефан Шварц. Отделно е играч на Арсенал, което бившите футболисти във всеки отбор в Англия, като отидат някъде, са доста разпознаваеми и са доста отворени личности, които винаги е добре нали, да почерпиш опит, защото много неща могат да кажат, което имаше и такава среща преди малко, което треньорите, нали, и директор на школата питаха въпроси точно от такова естество, за да може да научат нещо интересно, което може да им помогне за тяхната работа и за тяхното развитие. Благодаря и успех! Моля!